Citroën C5X. Първият модел на марката, който отговаря 100% на очакванията ми за Citroën. Вози точно като лодка, безкрайно мек и съвършено неувлекателен за шофиране. Да започнем отвън навътре. C5X има доста атрактивен дизайн и на мен така ми напомня на старият Citroën CX. Има още нещо, което може би само аз виждам, вие ще кажете, но сякаш в задната част откривам малко Porsche Panamera. На мен това ми харесва. Иначе във външния вид виждаме също доста кросовър детайли, но реално автомобила не е нито SUV, нито кросовър, а по-скоро модерна интерпретация на големите семейни седани, които бяха популярни в миналото. Отвътре колата е страшно просторна, до степен в която французите са си казали: я да сложим бутони за управление на предната седалка от втория ред седалки, т.е. кола достойна за шофьор и за това шефчето да седи отзад. Най-впечатляващото обаче е окачването. Разнебитения паваж по цар Борис III вече не ме притеснява. Всъщност започнах да псувам АПИ и столична община по-нарядко, което ще рече, че адаптивното окачване с прогресивни хидравлични ограничители ме направи нов човек. В комбинация с повишения пътен просвет можете също така доста спокойно да излезете извън пътя, някъде из планината или пък ако по някаква причина отидете в Кръстова вада, например. Цялата тази мекота е комбинирана с също толкова изключителна тишина, която до голяма степен се дължи в този автомобил конкретно на задвижването, защото това е плъгин хибридът с системна мощност 225 конски сили. Комфортът тук идва за сметка на динамиката, защото колата се полюлява доста в завои, а и при преминаване на неравности. Освен това управлението е по-скоро неинформативно, а педала на гъста функционира така с известно забавяне. Видим обаче дали ако премина в режим спорт, нещо ще се промени. Еми, по-скоро не. Мисля, че е трябвало този режим да го кръстят не спортен, ами по-малко комфортен, защото макар да се усеща известно втвърдяване, то това е много-много далеч от каквото и да е разбиране за спорт и автомобилът си остава абсолютно топ комфортна лимузина. Мен обаче това изобщо не ме притеснява, защото искрено се радвам да видя на пазара през 2022 година кола, която разполага с класическите качества на Citroën. Това е нещо страхотно, рядко срещано и мен може само да ме радва. Ако искате да научите повече за Citroën C5X, посетете roadhunter.bg, където ще откриете подробният ни тест.